Ха, 20-15. Малко по-грубо е, малко по-лудо е. Ха. Щото истината боли, но много повече боли, когато си заобиколен от лъжи. Като бях малък, бях доверчив, но от провали и проблеми сърцето ми прие вид на камък сив и този свят е тъй крив. Никой може би няма да ме разбере, затова съм седнал пак да пиша слова. Сам това ми остава и лъжата никога не се забравя. Какво да правя, каквото и да направя, хората помнят само лошото, а доброто се забравя. Затова често не ми пука дали някой ще се засегне, дали римата ми ще те напрегне. Не ме ебе, продължавам само нагоре, вас оставям доле. Купувам си хартийки, свършват по-бързо от хлебени филийки. Не пуша 120, само 130, вие си оставате мастийки. Моите рими се забиват в сърцето ви като топлийки. Като бяхме деца си играехме на фунийки. Не съм на батерийки и не съм сам, искам постоянно да съм надрана. Твоя гъс лесно ще бъде разпран, в войната от малък съм затрупан. Живота ме научи да хапя като доберман и с малко пари в джоба си се правя дърмадан. От всичко на тази земя най-обичам да пукам трева и да гледам изгрева. И вече на нерева не ми остана душа. Чудя се, само добрите ли имат трудна съдба. Да бъда роден в тази махала ми е отредено, и дори да можех да избирам нямаше нищо да променя. Щях да си остана същия, пишеш слова и пушеш трева. На никой не преча, а на мене всеки ми пречи. Мацо ни ми вика и мечи, дори в гръб и отдалечи. Хората ме познават вече, гангстер си, ама той е бита с печи. Ръчичките ви солетени в газовете, заврете си ги. Аз не съм Notorious Биги, ама чуя ли бит ми потичат лиги. И тука може би никой нищо не разбра, това могат да го разберат само хора с големи сърца. И сега трябва да се изнеса, не правете това, което не искате да ви направят и на вас, бе деца. О, наката малко по-грубо е, малко по-лудо е. Да, ама няма как да бъде друго, бе.